Приготви се за целувка, Джери Стоун! И то романтична. О, ами Питър? О, стига, не, това го ползвам и за пижама. О, не, той е слаб. Ще го оплашиш. Ами тогава бащата на Аги? Колко сладко е това дете? По скалата от 98 до 100 бъди, честна? Както казах, аз се опитвам да се нахраня. Емоционалният багаж е в повече. Права си, ще е първата ми любов и имам само един шанс. Затова трябва да бъде някой идеален. Този ми открадна сладоледа! Някой да го спре! Някой е в беда! Ще се отзова в името на справедливостта! Защото аз съм героят на име Ел Кабонг! О, каква героична постъпка! Не можех да позволя да загубим един красив десерт. Сладоледът ви, мадам. О, колко мило! Момент! Имате малко шоколад по устните. Позволете ми. Леко се размаза. О, ще се справя. Може би трябва да... Добре. Красива целувка. Искам една романтична целувка. От Ел Кабонг. Как може да е грешно? Да искам да ме погледне нежно. Извинявам се. Това беше последната салфетка. Помощ! Някой да ми помогне! Някой е в беда! Трябва да се отзова! Лупи! Знам кой! Искам да е първата ми любов! Той е красавец! И куражлия! И е толкова героичен! И мирише на рози! И е... Искам романтична целувка! Но как да я получа? Мога да го приспя. Не! Героите винаги идват, когато има проблем. Аз трябва само да създам лек проблем. Съвсем лек. Тогава ще се притече, за да ме спаси. После погледите ни ще се срещнат. Очакването ще го накара да се вгледа в мен. Загадъчно ще се усмихне, ще се изчервя. И след това устните ни бавно ще се приближат, докато се докоснат и накрая... Ще бъде целуната! Моят план е по-лесен, но добре. О, леле! На тротоара има голяма локва! И ако стъпя в нея, ще си намокри пантовките! Колко ми се иска наблизо да имаше кавалер, който да ми помогне! Позволете на мен, сеньори! Мой герой! Помощ, някой да ми помогне! О, как да ви се отблагодаря! Ми помощ! О, имам похче! О, я стига! Помощ, убират ме! Дано всеки от вас е готов да целуне обирджийските дни за последно. Целувка за чао! Целувка за чао! Една е за теб!